междувременно виждаме и добавеното време на първата част, 1 минута. Последна атака на Левски за първото полувреме. Гаджев, хубаво подаване на Владимир Гаджев, лошо изчистване и това е гол за Левски. Ето как домакините се възползваха от първата грешка в противниковата отбрана и стигат до попадение. Всичко това се случва в добавеното време на първото полувреме. Исмаил Иса в прегръдките на своите съотборници. Левски повежда на Академик с 1-0. Без да превъзхожда съперника си, без да създава чисти голови положения пред вратата на Михайлов, отбора на Ясен Петров стига до попадение, но и това го има в футбола. Вижте колко лошо беше изчистена топката от отбранител на Академик, който буквално я подари на Исмаил Иса и той от такава непосредствена близост нямаше как да сгреши. 1-0 за Левски срещу Академик София в добавеното време на първата част. Автор на попадението Исмаил Иса. Ето още веднъж цялата атака на Левски. Изчистването на бранителя на Академик и гола на Исмаил Иса.